Аз съм 8 клас и учил в училище професионалната гимназия по техника. Къде би искал да живееш? Аз бих искал да живея в България и аз си живея в България. Бих искал да продължа и да се развивам тук, защото мисля, че най-добре е в родната страна, въпреки че има известни. Аз съм Цветан Нечев от 8 клас. Къде би искал да живееш? В България. Защо? Защото тук съм близки. Кой ти хареса България? Природата. Аз съм Константин Грозев от 8 В клас. Къде би искал да живееш? В България, защото тук са роднините и особено това ми е държавата, в която съм родители. Кой клас? Здравейте, аз се казвам Мириан Георгиев, съм от 8 В клас и съм от Пловдив, България. Къде би искал да живееш? Аз искам да живея, да стана тук в България, тук си живея. Какво ти харесва в България? Харесва ми красотата на България, че все пак е моята родина и тук идвам. Какво ни ти Аз съм Алик Бушков от 8 клас. Защо искаш да живееш в България? Или защо не искаш? Не искам да живея в България, искам да живея в Америка, защото според мен там е бъдещето. Тук няма добре платени заплати. След време също може тук, след като в България има роми, след време може също да не оцелят българи. И в другите държави има такива неща. Добре, как се виждаш бъдещето в Америка? Америка е държава на бързите пари. Добре платена заплата, на нормално работно време, с нормална къща, семейство и така. Как смяташ да започнеш да се реализираш като отидеш в Америка? Да кажем и там нямаш нито роднини, нито приятели, нямаш никой, отиваш сам. Първоначално мислих да участвам за зелена карта да спечеля, да мога там да ми осигурят работа, къща и такива работи, но най-вероятно да се вършат. Добре, как скажеш? Защо искаш да живееш в България? Да останеш или защо искаш да напуснеш да отидеш някъде в чужбина? Искам да остана в България, защото така нещо много време, което ние трябва да направим живота на нас да бъде по-добър. Като цяло единственото нещо, което е добре тук в България и ми харесва е природата, обаче в бъдеще се случи тя също няма вече да е хубава, защото се изхвърляме глупости на необобщени места, както трябва. Заводите също изхвърлят вредни газове, изсичат се много гори и затова не ми харесват тези работи. Той да кажем и навън, примерно, са такива работи, навън се изсичат горите, навън също са изсичат гори, замърсява природата. Да, но замърсяването на природата там го почиства машина, а тук, докато примерно там има много повече случаи, които се описват нещо да направят. Също тук се засягат дървета, но като си като примерно една голяма гора, дълго време ще трябва тези дървета, докато пораснат, докато ще отнеме много време, докато се променят. Също. Добре, как се казваш? До 8 клас и бих искал да остана в нашата родина, защото и тук искам да се реализирам, защото държавата му е прекрасна и роднините и познати са ми тук и искам да остана с тях. Добре, какво разбираш под прекрасна държава? Има прекрасна природа, многобройни забележителности и много различни неща. Аз съм Симона Работина от 8 клас. Искам да остана
националист. Тук съм родена, тук са ми роднините, които са добри дни с мен. И ми харесва това, че хората са мрачни, с наклонени глави навън. Харесва ми това, че все още има някаква надежда и блясък на техните очи. Имаме хубава природа и се надявам да се опазва и да се променят нещата с държавата. Като един националист, как се представяш в бъдеще, като станеш в България? Аз искам тук да завърша и надявам се, че всички тези неща се променят с кризата и нашата държава.